В момента ще оправяме спора на Лили Линшо. Ще гледам спора на Лина и Линшо. Мисля да остана без коментар по тази тема, само че напоследък ми се налага да крия прекалено много коментари за сезон 2 на Русалки, защо няма да участвам, какво е станало между мен и Лили. Затова реших честно да си седна и да си ви отговоря на всичко, което мога, вместо да... О, Леншо, миличката! Изобщо ми дреме. Кирам имена от коментарите ми. Да започнем с любимия ви въпрос. Ще участвам ли в сезон 2 на Русалки? Тъй като цялото минало лято съм го промотирала сезон 2 и съм обещавала, че ще участвам. До последно бях убедена, че... Аз харесвам Линшо, но... Да, Лили малко права. Защо ти да качваш филм видео? Просто не отговаряй си 30 съобщенията, Линшо. Много те обичам, много те обичам. Обичам и много Лили, обичам вас двете. Искам да сте все така най-добри приятелки, само че... Защо го правите? Защо правите? Ще съм включена в проекта, но за най-голямо съжаление бях изключена. Причината, която ми беше дадена за моето изключване е, че не участвах на Боби сериала Вампирите от Норич, не знам дали сте го гледали. За този сериал бях обещала на Боби, че ще му помогна, че ще участвам, с обработването ще помагам. И когато бях викана в определен час за снимки, всичките ми сцени тогава бяха с Лили, но Лили я нямаше. Тогава около 3 часа съм седяла да я чакам да се върне. По-късно разбрах от сторито й, че е била на някаква процедура. През това време аз снимах втора камера, помагах с осветлението, вкарах се в процеса много бързо. И когато Лили се върна, ми направиха огромен проблем, че съм спряла на тяхното парко място. И тогава... Както казах, о, Линшо, маличката... Изобщо не пука. Просто си запалих колата и си тръгнах. Обясних на Боби ситуацията на другия ден и той се съгласи, че не е честно спрямо моето време и ми намери заместител още на следващия ден. И аз въпреки това съм обработила всеки един епизод на този сериал срещу сумата, която нормален едитър би взел за половината на един епизод. Значи... Да, това е измислената причина, която аз получих от Иван и Лили, като застават и казват, че съм несериозна, вместо просто да си ми кажат, че не ме харесват вече. За втория по-гаден въпрос, какво всъщност стана между мен и Лили? Много ми се иска да знаех отговора на този въпрос, но за най-огромно съжаление дори аз не знам. Миличката... Изобщо не е тук. С нея бяхме заедно почти цяло лято. Ей така бяхме. Не се прибирах с дни само и само да обработвам Русалките. Дадох си 100% за нейния проект. Накрая на лятото почнахме леко да се спречкваме за някакви глупости, обаче това е нещо нормално за хора, които прекарват всяка една секунда заедно. Няма как да се разбирате за всичко. Особено под всичкото напрежение с всичките хора, които разчитаха на нас. И реално никога не сме се карали истински, никога не съм ми повишавала тон, никога не сме си крещяли. В редките случаи, в които имах 30 септември, това беше по първите, не знам, странно беше. И тук там се почувстваше на снимки, че така човек, най-близката ми приятелка, всичко можех да й кажа, всичко й казвах, всичко й споделях. И тя да ме потърси, човек. Приключихме да снимаме Русалки и тя да ме потърси. Никога повече, просто е така. Само за да снимаме някакви други неща, само по работа. И дори не ми каза защо. Дори не ми каза какво да прави. Да, малко ембересинг. Иначе, Линшо. Обичам Лили много. Ама, нищо. Вече отдавна не се чувствам така и го преживях, но просто беше малко... Както е супер елементарната манипулация. Колко е фейк и колко е нагласено всичко. Искам да ви задам един въпрос. Вие, когато имате личен проблем с ваш близък, качвате ли видеа в TikTok, в които лъжете и търсите внимание? Да, мила. То точно една година по-късно и то точно един ден преди да качим Русалки. И след тази нейна постъпка, мисля, че всички си отговорите на въпроса защо вече не сме в добри отношения.
какъв човек е тя и защо вече не участва в русалки. А на хората, които вярват на лъжите, хейтят ме и се влияят от манипулацията, искам да ви пожелая искрено никога на вас да не ви се случва да ви предадат и да ви забият нож по толкова лицемерен начин за внимание. Пожелавам ви да имате поне един истински приятел, като каста на русалки, с които сме много голямо семейство и се подкрепяме и обичаме. И също така, не забравяйте да гледате русалки тази вечер. Много ви обичам. Аз мисля... Дюрмата иска, а? И ме по-реалистични русалки. За внимание. Пожелавам ви да имате поне един истински приятел, като каста на русалки, с които сме много голямо семейство и се подкрепяме и обичаме. И също така, не забравяйте да гледате русалки тази вечер. Много ви обичам. Аз мисля да остана без коментар. Хей! И каква лъжкиня си? Тръгнали сме да даваме коментари, защото... Хей, ти каква лъжкиня си, предателко? Даре, милата. Никога не съм те харесвала. Така забравяй, че има още 10 човека от каста да знаят истината и на бръщолеви толкова много лъжи ден преди русалки за някакви гледания майна. Наистина ли го направи това? Наистина ли заби поредния нож? Ама вие бяхте бяхте така на каста и вие така реших. Аз оставам без коментар. В гърба на Лили. Аз само това не мога да си обясня. Хубаво разказваш някакви съчинения, ама дай поне да са малко по-реалистични. Май, доколкото си спомня миналата година целият TikTok хейтше Лили Иван и ти беше човека, който лично на мен ми каза: не, Дари, не се занимавай, не дай да я защитаваш, тя не иска. Май тази година иска, а? И междувременно, какво прави ти? Какво прави ти? Ако си забравила, ще ти припомна. Ходи и плю Лили и обяснява как той било малко, тя си го била заслужавала. Как ще прави такива неща пред децата? Имайки предвид, че 90% от тия видеа си ги снимала лично ти. Oh yes, come on, baby. Наистина ли избълват толкова? Те просто казват различни думи и просто ги сменят. Някакви глупости сигурно. Какво лъжи по адрес на Лили? Лили, която много добре знаеш, че никога от нейната уста и за най-злия човек не е излизала лоша дума и тя би му намерила поне едно положително качество. Защо забравяш частта, че ти се буташ само от хора, които в момента са вайрал? И в момента, който им спре славата, има някой друг по-вайрал, ти си там, така като пчеличка. Що пропускаш частта, че миналата година, когато си дала душата за русалки, всъщност ти я даваше за себе си, тъй като Лили и Иван от теб искаха едно нещо, а ти правиш нещо съвсем различно. Слагаше себе си винаги на първа линия, за теб да има най-яки кадри, за теб да има най-готини едити и Лили дори това изтърпя. С всичко, което ти избълва по нейна адрес, аз държа да ти кажа, че това момиче задържа мълчание. Но нас пък глупост мисля, че много понятно. Погледа е толкова репетиран и изигран, защото целият каст на русалки преминахме през един мини курс на актьорско майсторство. Повярвайте ми, това няма как да бъде истинска реакция. Това е нещо, което е репетирано, което е говорено, което е мислено. Хватането на краката и поведението и интонацията и повярвайте ми, аз и Дари се правим на такива в сериала, когато трябва да се мазим на Лили и русалките. В този живот предателите са винаги около нас. Деца, трябва да запомните нещо. Всеки един от вас ще срещне приятелка, приятел, любов, дори част от семейството. Всеки един човек може да те предаде. Когато държиш на един човек, ти няма как да му забиеш нож в гърба. Ти говориш и бавно, бе, брат. Естествено, някакво величичко ти решаваш. Моят труд, който аз съм вложил 2 месеца в него, по такъв грозен и манипулативен начин, да се опиташ да настройваш хора посредством някакво видео, което си е чиста проба манипулация. Хора, не вярвайте на това нещо никакъв случай. Ти ли ще ми кажеш? Ти кой си, че да те питам? В никакъв случай. Каквато и да ви се струва светица в момента, Лина, заради тази жертва, която изигра с нощи във видеото, в никакъв случай не вярвайте на нещо такова, защото абсолютно всичко има две страни. Всичко е двустранно. Не сте слушали другата гледна точка. Наистина, за да може да се случи дори конфликт, да може да се случи, има две страни. И е хубаво да слушате и другата гледна точка, защото по този начин, качено, нощ преди, ние да извадим нещо, в което сме дали целият си труд. Наистина не сме спали, нашите семейства не са спали заради това нещо, само единствено за да се случи, изведнъж човек да дойде и от его, и от това той да се почувства добре по някакъв начин и да си направи реклама, може би. Нямам никаква представа защо се прави това нещо. Той се опитва да... Защото да те... потъпчат труда на хора, до които скоро се е писал.
Мисля, че знаете. Ще да кажа. Защото за те... Приятел, защото тук не става въпрос за приятелство, не става въпрос за това кой с кой се е отдалечил като приятел. Не. Тук става въпрос за едно шивано с извинение его, което явно е потъпкано, заради това, че в определен проект не участва, защото тепърва ще ни се налага да се виждаме, тепърва ще има страшно много брандове, проекти и така нататък, върху които заедно се наложи да работим, но се надявам това да не стане, разбира се, от този момент нататък, в който най-вероятно тя ще замълчи, за да не се разправя с толкова пошли неща. Аз пък от друга страна съм човек, който обича да си изказва мнението и затова правя това видео. Да, ще вървя по хронология на това съобщение. Хора, сигурно ще го гледайте, а просто напишете скоро на Благодаря за което. Явно, че проекта наистина ти е доста на сърце, щом въпреки, че не участваш, ти качваш видеа за нас точно един ден преди да излезне епизода. Благодаря за което ще има още хора при нас. Страхотна си. Номер 3. Абсурдно е да казваш, че Лили, човека, който е мега добър, аз не познавам по-добър човек, дори лекичко наивен. Абсурдно е да казваш, че Лили върти интриги, говори за гърба на някой. Лина, стига. И последното нещо, което ще кажа е, че ние вече повече от месец заснемаме и сериала, и филма. Аз не съм видяла от никого лошо отношение, говорене зад гърба. Това означава, че Лили добре е изкоренила плевела. Бай, хора!